Здравейте, приятели! Днес ще направя принцески с кайма. Тук съм приготвила няколко филийки от хляб. Ще ги намажа първо с масло. Искам да не са много мазни, така че по съвсем малко. Сега ще сложим каймата. Тук съм си приготвила овкусена кайма с подправки без лук, която обаче трябва да се намокри, за да може хубаво да не се събира от филийките. Водата трябва да се намокри. Това е тайната на хубавите принцески. Ето така ще сложа. Даже още малко намокрям. Сега ще си измия първо ръцете. Включвам фурната на 200 градуса с вентилатор. И сега ще сложа вътре принцеските. Всъщност трябва да е само отгоре да пече. Сега ще видя хубаво. Да, само отгоре трябва да пече. Приместих филийките в най-горното отделение. Така трябва да се пекат. Да, грешка беше, че ги сложих отдолу.
Сега включвам само отгоре да пече. Ето, приятели, това е моята вечеря. Ако това видео ви е харесало, сложете някой лайк и не забравяйте да се абонирате за канала. Благодаря ви предварително, приятели, и до нови срещи!